Искате ли да разберете повече за своя произход и да разберете как ДНК влияе върху вашето здраве, спортни постижения и дори хранителните ви нужди? Тук споделяме мнението си за 24 Genetics, испанската лаборатория, която предлага 7 аналитични доклада въз основа на една поръчка за ДНК комплект. Основната причина, поради която решихме да поръчаме от 24 Genetics, беше техният холистичен подход към генетичния анализ. За разлика от американските гиганти, които се фокусират главно върху генеалогията, тази европейска лаборатория, основана през 2017 година, предлага 7 отделни доклада от една единствена ДНК проба. Това, което наистина ни спечели, беше тяхната Illumina технология, която гарантира 99,999% точност и способността им да анализират над 700 000 генетични маркера. Ето какво прави 24 Genetics уникален. Гамата от тестове обхваща всички аспекти на вашата ДНК. Тестът за ДНК произход ви предоставя подробна интерактивна карта на вашия етнически произход с точни проценти по региони. Анализът обхваща повече от 1500 региона по целия свят, което го прави един от най-изчерпателните на пазара. Тестът за здравето на ДНК идентифицира вашата генетична предразположеност към десетки често срещани заболявания. Той анализира вашите биометрични фактори и съответните генетични мутации, за да установи персонализирано медицинско проследяване с вашия медицински специалист. Нутригенетичният тест за ДНК разкрива как тялото ви реагира на различни хранителни вещества – кофеин, захари, мазнини. Най-накрая ще откриете защо някои храни са по-добри за вас от други и ще получите хранителен план, съобразен с вашия генетичен профил. Фармакогенетичният ДНК тест анализира вашата съвместимост с определени лекарства. Това е изключително важна информация за предотвратяване на странични ефекти и оптимизиране на ефективността на леченията. Спортният ДНК тест установява вашия мускулен, метаболитен и сърдечно-съдов профил. Резултатите включват персонализирани съвети за тренировка в зависимост от това дали сте по природа ориентирани към издръжливост или експлозивна сила. ДНК тестът за кожата оценява генетично еластичността, задържането на влага и чувствителността на кожата ви към слънцето. Получавате персонализирани препоръки за адаптиране на вашата рутина за грижа за кожата. ДНК тестът за талант и личност проучва генетичната ви предразположеност към определени когнитивни способности и поведенчески характеристики. Накрая, пакетът "Всичко в едно" комбинира всички тези тестове за изчерпателен доклад за вашата ДНК. Ако искате да откриете своята история с лабораторията 24 Genetics, кликнете върху линка в описанието. Моля, имайте предвид, че това е партньорски линк, който ни помага да финансираме бъдещите си видеоклипове и да запазим нашата независимост, защото да, нашите видеоклипове са 100% безпристрастни и прозрачни. Процесът е прост. Избирате теста, попълвате данните си и получавате комплекта в рамките на 3 до 5 работни дни. Комплектът за ДНК съдържа всичко необходимо: тампон за вземане на проба от устата, ръкавици, предплатена пощенска торбичка и ясни инструкции на френски език. Вземането на пробата е лесно. Просто трийте тампона вътре в бузата си в продължение на 30 секунди. След изпращането изчакахме 4 седмици, за да получим пълните резултати. Това е по-дълго, отколкото при някои конкуренти, като QuickDNA, но богатството на анализа оправдава забавянето според нашия опит с 24 Genetics. Докладите на 24 Genetics са впечатляващи с нивото си на детайлност. Всеки анализ е с дължина от няколко десетки страници, с достъпни научни обяснения и интерактивни графики. Докладът за произхода включва цветна карта на света с вашите точни етнически проценти за период от почти 800 години. Детайлността достига до конкретни подрегиони с голяма точност. Този тест ви дава директен достъп до точна информация за вашия етнически произход, майчината и бащината ви линия и вашия дял от неандерталската ДНК.
Той също така подчертава вашите исторически предци и идентифицира древните култури, които са най-тясно свързани с вашия генетичен профил. Докладът за здравето оценява вашите генетични предразположения към често срещани заболявания, които се влияят от вашите гени, начин на живот и диета. Той разкрива вашата генетична чувствителност към алергии и непоносимости, независимо дали са свързани с храненето, кожата или дихателната система. С този доклад ще научите как геномът ви влияе върху ефективността на определени лекарства и потенциалните ви реакции. Той също така хвърля светлина върху генетичната ви предразположеност или резистентност към различни инфекциозни заболявания, като туберкулоза или херпес. Докладът за храненето разкрива интересни факти, способността ви да метаболизирате кофеин, чувствителността ви към глутен и специфичните ви нужди от витамини. Тази конкретна информация ви позволява да коригирате диетата си по целенасочен начин. Докладът на 24 Genetics проучва и вашите физически и интелектуални характеристики. Той ви предоставя информация за вашите когнитивни и емоционални характеристики, като склонността ви към импулсивност, справянето ви с стреса и качеството на съня ви. Докладът разглежда и вашата генетична предразположеност към определени зависимости. Всички доклади се базират на най-нови научни изследвания и се актуализират редовно. Технологията Illumina гарантира надеждността на резултатите с процент на грешка по-малък от 0,0%. За да ви дадем някаква представа, 24 Genetics анализира повече от 700 000 генетични маркера в сравнение с около 600 000 за Angstri DNA. Тяхната сила се крие главно в разнообразието. Докато MyHeritage се отличава в генеалогията, 24 Genetics блести с мултидисциплинарния си подход към здравето и благосъстоянието. По отношение на цената, пакетът All-in-One на 24 Genetics остава конкурентен на специализираните здравни тестове на 23And и които могат да струват повече за по-малко доклади. Първото голямо предимство е богатството на анализите. 7 различни доклада от една проба е уникално за американския пазар. Вие максимизирате използването на вашата ДНК проба. Съответствието с GDPR е истинско предимство. Вашите данни никога не се продават и могат да бъдат изтрити по ваше желание. Спокойствието е безценно. Възможността да използвате необработени данни от други лаборатории е чудесна, ако вече сте направили тест другаде. Спестявате разходите за вземане на проба. Техническата точност е впечатляваща. Повече от 700 000 маркера, анализирани с технологията Illumina, са най-високо ниво. Преди да изберете 24 Genetics, има няколко неща, които трябва да имате предвид. Първото е времето за изчакване. Трябва да бъдете търпеливи, тъй като лабораторията се нуждае от 3 до 6 седмици, за да ви предостави резултатите, което е по-дълго от повечето конкуренти. Следващото е, че цената на индивидуалните тестове може да ви се стори висока, ако не закупите пакета All-in-One. Суровите данни могат да бъдат сложни за интерпретиране без професионална помощ, особено при здравните анализи. Понякога е необходима медицинска подкрепа, за да се извлече максимална полза от информацията. Освен това, генеалогичната база данни на 24 Genetics е по-скромна от тази на LivingDen или MyHeritage. Ако основната ви цел е да намерите далечни роднини, може да бъде по-трудно да постигнете това с 24 генетика. След като тествахме 24 Genetics и анализирахме всички наши резултати, моето мнение за 24 Genetics е категорично положително. Тази лаборатория е за вас, ако търсите нещо много повече от просто ДНК тест за произход. Това е идеалният вариант за хора, които се интересуват от здравето си и искат да разберат как генетиката им влияе на ежедневното им благосъстояние. Ако искате да оптимизирате диетата си, да адаптирате рутинните си упражнения или да персонализирате грижата за кожата си, въз основа на ДНК-то си, 24 Genetics е отличен избор в тези области. Тестът е идеален за хора, които ценят неприкосновеността на личния живот и зачитането на личните им данни.
медицинските специалисти, диетолозите и спортните треньори ще намерят ценни данни, с които да персонализират своите препоръки. Ако обаче търсите само етническия си произход и разполагате с ограничен бюджет, други опции може да са достатъчни. 24 Genetics наистина блести, когато се възползвате от разнообразието на анализите му. Нашият опит с 24 Genetics ни убеди. Вашата ДНК наистина се превръща в персонализиран наръчник за оптимизиране на здравето и представянето ви. Това е инвестиция в самопознание, която може да промени подхода ви към благосъстоянието. Ако нашето ревю на 24 Genetics ви е накарало да искате да разберете какво казва вашата ДНК, можете да откриете техния ДНК комплект директно чрез линка в описанието. Вашето генетично наследство крие тайни за вашето здраве, произход и способности. С 24 Genetics най-накрая можете да получите достъп до този персонализиран наръчник, записан във вашата ДНК. Кой аспект от вашата генетика ви интересува най-много? Вашият произход, вашето здраве или вашите способности? Споделете ни в коментарите. Не забравяйте да се абонирате и да активирате известията, за да не пропуснете нито едно от нашите ДНК лабораторни тестове. Благодаря на всички за вниманието. Това беше ДНК история.